причинило смъртта на Запряна Христова. Моята жена почина след раждане в Света София, частната болница на семейство Мазнейкови. Експертите смятат, че става дума за рядка тропическа треска и са поискали повторна експертиза. Уморени да чакат истината за смъртта, близките на Запряна организираха протест пред болницата на Мазнейкови. Репортажът на Мария Чернева. Към роднините на Запряна се присъединиха и други, убедени се близките им са станали жертва на лекарски грешки в тази болница. Носеха и техни снимки. Не знаехме какво да правим, но вече като разбрахме този случай, съжаляваме, че по-рано действително ние не дадохме гласност. Може би само ми ще да бъде поне този животник. Този процес го правиме да разбере цяла България и за бъдеще да спасим жени от лекарски грешки. От болницата отговориха с контрапротест на граждански комитет защита на доктор Мазнейкова, която не присъства, защото е извън страната. Аз лично смятам, че тя помага на страшно много хора. Аз съм един от хората, на които е помогнала. Смятам, че всичко това е много грозно, което се разиграва. Екипът на болницата писмено заяви, че не приема да се пипне името на лекар без факти и документи. И те, както и протестиращите, настояват Здравното министерство да огласи резултатите от проверката си. Оказва се, че проверката все пак е приключила, но без да открие лекарски грешки в Света София и другите три болници, в които е лекувана Запряна. Тя явно е починала от тежка инфекция, но абсолютно неясно каква. Поне някакви предположения? Това предположение най-вероятно. Според националния консултант става дума за някои от така наречените средиземноморски трески, които са вирусни заболявания и протичат много тежко. Идеята е изненадваща, но не невъзможна. Лошото е, че родилната треска припокрива симптомите на хеморагичните. Затова и лекарите не са се сетили да търсят такива инфекции. А и те са рядкост за България. Но пък едно вирусологично изследване лесно може да даде точен отговор. За дни, а не за месеци.